Мога да ви потвърда категоричното решение на управителния съвет за освобождаването на Радостин Стойчев. Пак ви подчертавам, категорично е решението на управителния съвет в това отношение. Не мога да ви изброя всички аргументи, които бяха изтъкнати от членовете на управителния съвет. Задачата, поставена пред треньора Радостин Стойчев, беше да класира отбора на Олимпийските игри. Задачата не е изпълнена. Това е единственият аргумент и той е напълно достатъчен. Пълна зала, 12 000 души, хората си тръгнаха от тук разочаровани, обидени, заради едни глупави грешки, които са абсолютно недопустими точно за треньор от световна класа. Господин Диков, вие сте журналисти, знаете, че самата пресконференция обявата. Всичко останало, което се говори преди нея, са само так, който ще казал. По повод вчерашната пресконференция, на която Радостин Стойчев обяви, че си дава оставката, в федерацията не е постъпила оставката. Е редно тя да бъде подадена като документ. С мотиви, аргументи или без такива. Явно, че ще продължаваме да комуникираме чрез медиите. Но преди това бих искал да споделя следното. Наистина, тази оставка на Радостин Стойчев много силно ни изненада, тъй като, откровено казано, ние очаквахме той да продължи да води отбора за Олимпийските игри, още повече, че под негово ръководство този отбор спечели квалификацията. Но по-интересното е другото. Наистина ние прибързахме тогава. Вие ще ми задавате тези въпроси, аз предварително ви казвам, наистина прибързахме, с неговото освобождаване. До нас достигна информация, че господин Радостин Стойчев настоява, и това го е заявил на пресконференцията, че иска да участва в общото събрание на Българската федерация по волейбол, което ще бъде в четвъртък. Тук пред медиите, тъй като ние така комуникираме, за голямо съжаление, на официално от името на управителния съвет го каниме да дойде и да участва на това общо събрание. Доколкото се ориентирам, вие сте лошия герой. Вижте, аз не знам на какво се дължи всичко това. Така, имаме най-добрият треньор. Най-добрият треньор в Европа и в света, защото има 3 европейски и 3 световни титли. Добре. И най-добрият играч в България и сред най-добрите в света, Матей Казийски, които се тръгват заради вас. Как да не сте лошия герой? Не искам Радостин Стойчев да го засягам, но той е доказан треньор като на клубно равнище. За България до сега той не е направил нищо особено запомнящо се. Прокраднаха се мнение, че той не заслужава тази заплата, тъй като няма успехи. Така ли е? Това ли е вашата гледна точка? Ами вижте, фактите трябва да говорят. Така ли? Ние... така е. Вие сега радвате ли се, че губите Радо Стойчев? Не. Ако е треньор, който нищо особено не носи, значи би трябвало да сте доволен, че се освобождавате от него. С по-добър треньор разполагате ли в момента като алтернатива? Вижте се, това е въпрос, който ще бъде решен до няколко дни. До няколко дни с предложение. Пламен Константинов, вариант ли? Не мога да ви кажа в момента. Мартин Стоев? Има варианти. Да, самите вие, както споменавате тези имена, това са напълно възможни кандидатури. А водихте ли разговори вече с тях? Тъй като времето до Олимпиадата е малко. Вижте, За да стоите на този пост толкова дълго време, би трябвало да имате подкрепата на феновете и на отбора. Смятате ли, че сега я имате? Вижте сега, на отбора мога да ви кажа, аз никога не съм се чувствал встрани от този отбор. Момчетата работят в страх. От федерацията. От кого? От федерацията, той го спомена. Ами, вижте сега, аз не мисля, че това е вярно. Дайте да погледнем нещата така, както са фактология.
Никой не е гонил Радостин Стойчев от поста национален треньор. Защо е толкова важно за вас да останете председател на тази федерация? Аз мога да давам отчет единствено пред Общото събрание. Второто, което е да си дам оставката. Единствено пред Общото събрание. Ще го направите ли? Не, няма да ви кажа нищо в момента. Утре ще се разбере. Елате утре на събранието, нали? И бъдете свидетели на това, което ще стане. Но да подавам по този Махленски, който е на работа при мене. И защото ви иска публиката, господин Лазаров. Видяхте ли плакатите? Лазар Оф. Отбора не ви иска, публиката не ви иска. Не, твърде пресилени са ви формулировките, според мене. Нека да видим феновете какво мислят обаче. Инженер Лазаров. Нека да видим феновете какво мислят. Тук не става въпрос кой ще е треньор на отбора в крайна сметка. Отбора остана без най-добрия си играч Матей Казийски. Матей Казийски напусна националния отбор заради него. Нека да върнем в студиото. Към студиото. Натиск от феновете, натиск от треньора, натиск от най-добрия играч и натиск според феновете, включително от правителството. Така, ако искате сега да ви дам отговор на въпросите, няма да го получите. Защо? Така, няма да го получите. Аз уважавам всеки един фен, всеки един зрител, който е вътре в залата. Не сте прав, първо са те негодниците. Кои са негодниците, ако може по-кратичко да обяснете? Нещо може да се каже с 1000 и с 5 думи. Добре, не мога да ви отговоря с 5 думи. Съжалявам. Тъй като това е много обширна тема. Федерацията беше застанала и беше планирала удар и беше скорила шапка на националния отбор и чакаше за сега ние да се направим един грешен ход. Да загубим един матч, за да може да си изиграе картите и да направи цялата тази рокада треньорска, която беше поставена. Матей Казийски не може да преглътне това, че целият му труд, който го е вложил до сега, беше заплют и пренебрегнат и федерацията стана обърна гръб и каза правете както вие знаете. Въобще не ме интересуват тези фенове, които се събират по площадките. Не ви интересува? Феновете не ви интересуват. Сега може ли да бъде сега? Аз ви попитах. Не искам да ти отговоря. Не искам. Не е така, не искам да ти отговоря. Не е Сашо, и ние благодарим за информацията.